майката. Чакай! Ела, Рудко, да видиш какво става. Неща да се я пана кръсницата за... Бифания да имам и салани от бомбата. Мала бе я бега от тука. Де е Рудко? Мацура да ма снима. Гледай я поправи. С трите ръце натискай. С три ръце натискай, де е. Вие ли мога това правя, значи? Как сте са паднали, пате? Как сте са паднали, тъй? А, бегай, де! Чакай, ме, малко я поиграй, ме. Абе, гледай, какво прави, бе! Е, ма тя не може да си прави пръст. Айди, натискай! Гледай я! А, стига, де! Ужас, ти тръгава обратно посока. Тя тръгна на обратно, гледай. На обратно. Сега, за какво ми... Гледай, какво? Патъл. Ма смисъл, ебо. Дебане. Стели, бе. Ти ще играеш така, бе? Ми как? Пусни го отблизо. Е, как отблизо? Вас едвам го намери да ми излей колата ти. А, то така гадно, бе. Ама как гадно, те най-добре се носи в колата, наистина. Абе, бега, бе, така не мога. Абе, гледай, бе, гледай, сега. Абе, играеш, ще свикнеш, бе. Абе, стига, бе, аз не мога. Абе, играеш, ще свикнеш. Ти ми кара се по тротуара. Карам да срещнато, ти остави. Стига, аз така не мога, бе. Пусни ми това, бе. Бе, беше. Бе, беше, бе. Къде детска количка? Е, стига си игра! А бат бега от тука! Е, бати на хаоса. Ма стига си, знаеш колко гадната тормоза пе? И що не ми дали един път и на мен? Ми дали да видех на къде тръгна? Тук колата... Напреде... Тя... Бле, има тук пуста налега, аз си достава с 10 секунди. Ти вече си на минус. Ти си опати състезателят и тротуарите вали. Е, добре, нали не са не върва назад като теб? Не знам как карате. Ма я си не иди до тая игра, да видите къде ще бъдеш. Е, бас обрак на пил. Какво пратен ти? От най-големите. Слушай си цигарата и се тръгвам. Ми заминай си. Един път били да кай. Да, зарежи цуро, зарежи някаква клюка на масата. Я гледай, от 10 секунди старах на 4, на Стивен. Ще бъде сега. Стига, бе. Отклоняваш ти вниманието. Гледай, къса джаст. Ми той това вари в мут. Е, що бе са пикър? Аааа, то отде излези, бе! Глед. Ба, глед на 2 секунди, бе ги наближи от тия кретени. Мол, ги му раз. И тя като ми направи 10 секунди разлика, да глед. Да. Назад. Назад кара. И пак ги настигна това. Е, настигнал съм ти. Това последна обиколка. Е, глед. Не те намери Калин, бе. Я съм писал Калин, бе. Абе, не, а ти си флекнал на моето такова. Сега ще го пропусна, че там не си стигнал. Де намери Калин? Да? Това напряко карай. И напряко е. Е, да се... Ма, то пори на знаци, пори на всичко. О, я му остави. Да не ми ха ха ха. Я не ми ха ха ха. Сега си ма разсмива. Уау. Ай го тръгна в обратна посочка. О, верува в обратна. Изморителката 2. Ба, ти му пропасти тотално бегал тук. Това не изтожителката. 3. Пропастителката. Ба, ти му пропастителката, бега. Черно и бяло. Съпът нас се преклика.